Добро утро, вие сте с рубриката Духовен поглед. Аз съм Румяна Иванова. Разглеждаме Евангелието от Матей. 9 глава започва с история за изцелен паралитик или разслабен. Нареч заради вярата на приятелите, които го донесли при Господа. Тогава той влезе в един кораб, отплува обратно и пристигна в града си. И ето донесоха при него един разслабен, сложен на постелка. И като видя Исус, вярата им каза на разслабения: „Дързай, чедо, прощават ти се греховете“. Тогава някои от книжниците казаха в себе си: „Той богохулства“. А Исус, като видя помислите им, рече: „Защо мислите лошо в сърцата си? Защото кое е по-лесно да кажа: прощават ти се греховете ли, или да кажа: стани и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, тогава казва на разслабения: „Стани, вземи си постелката и върви от дома си“. И той стана, взе си постелката и отиде от дома си. А народът, като видя това, почуди се и прослави Бога, който е дал такава власт на човеците. В това чудо познаваме властта на Христос да прощава грехове и да изцелява. Познаваме Бог, изявен в плът. Великият лекар първо премахнал причината за болестта, греховете, а след това симптомите в тялото на човека. Видимото изцеление потвърдило невидимото чудо с прощение на греха. Мисията на Христос на земята била да спаси хората от греховете им. Жалко, че присъстващите на чудото не разпознали Божието присъствие. Те останали на ниво осезаемост. Виждат човек да изцелява друг човек. Не помислили за връзката между чудотворното изцеление и думите на изцелителя: „Дързай, чедо, прощават ти се греховете“. Затова не видяли Бога в Син човечески, който има власт на земята да прощава грехове. Разказът за изцеления разслабен ни показва непосредствената връзка на болестите с греха. Болестта е следствие от първородния грях. Раждаме се грешни. Наследството от греха на Адам и Ева е в нас. Този грях на бунт към Бога е присъщ на всеки човек. Някои хора твърдят, че са без грях, щом не лъжат, крадат и убиват, но безразличието към Създателя също е грях. Когато някой каже: „Нямам връзка с Бога и не желая да имам“, всъщност отхвърля протегнатата Божия ръка. Когато усетим болка и някакво телесно страдание, да бъдем бързи да изпитаме сърцата си и се покаем. Преди да отидем на преглед и изследвания в болницата, да отидем на молитва при своя свещеник. Писанието ни насърчава да се молим и търсим подкрепа първо в храма. Болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни и те да се помолят над него, като го помажат с елей в името Господне. И молитвата, произлизаща от вярата, ще цари болния и Господ ще го дигне, и ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядайте си един други му греховете и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Това четем в съборното послание на светия апостол Яков, 5 глава. Този текст е послужил като основание на православната църква за таинство маслосвет, молитва за болни. Христос изцелил разслабения, защото видял вярата на тези, които го донесли. Когато се молим за другите, ние ги носим в нозете на Бога, оставяме ги на Неговата милост и грижа. Една молитва често е по-резултатна от часове убеждения. Молитвата е действащата в нас сила, чрез която Бог може да извърши несравнено повече от всичко, що просим или за каквото помисляме. Да се помолим: „Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото
Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Желая ви благодатна седмица. Очаквам мнения и въпроси. Адресът на рубриката във Facebook и YouTube е Духовен поглед на български с интервал между двете думи.